Господин Иванов, добре дошли в Благоевград. Първа визита, ако не греша, като президент на Футболния съюз. Първа, да. Как се чувстваш тук? Най-футболния град тук. Аз винаги съм се чувствал добре в Благоевград. Сега вече като виждам децата, които сега играят на турнира, се чувствам още по-добре. Детският футбол беше така едно от основните неща, които искаш и ти да коригираш. Ние трябва да знаем, че през детския футбол се създават големите играчи с различни качества, които ние това беше като приоритет. Той продължава. Така че по никакъв начин не сме си променили приоритетите. Нашата цел е да изграждаме играчи за национална отбор, които да бъдат на различно ниво. Прочетох преди седмица ни твои думи. Два отбора пречат, за да почват промените, така ли? Те промените са почнали вече. Въпросът е първо, че ако не си вписан, не можеш да подписваш и не можеш да освобождаваш хората, които желаеш. А пък преди да назначаваме хората, точните хора, трябва да направим някои промени. Това означава, че последното ще има много промени като цяло в Футболния съюз. Ние доста не направихме, така че остават неща, които трябва първо само да изчистим и да изгладим. Две Б групи, две втори лиги, хайде както е модерно. Това ще го преценяваме. Ние трябва да се видим с професионалните клуби, за да преценим дали това е точният вариант. От тях трябва да излизат нещата. Ние ще предложим варианти, които те ще кажат на кой си съгласен. А твоя вариант какъв? Чисто като футболен човек. Чисто като футболен човек, предвид заявките от вторите отбори на отборите, които са в първа лига, беше да има две Б групи. В момента те се отказаха, така че ще преценяваме кое е най-правилният момент. Благодаря.